проучването при тях се нарича Аврелиан и е собственост на Soros Management и Ян Куличек Investments. Прогнозите за добив са били 0,7 милиарда кубични метра газ годишно, което е 1/20 от потреблението на газ в Полша. При реално извършено проучване се е установило, че добиват 0,1 милиарда кубични метра газ и с някакви отклонения, като те са си го сметнали, че е само 4 пъти по-малко от предварителното прогнозиране. За съжаление, пазара на лондонската фондова борса явно е малко по-драстичен, защото е решил, че акциите на тази компания е редно да паднат от 45 паунда на 15,7 след тези весели резултати. Още едно място има, което се нарича Тръзък 1, на което е извършено проучване. Резултатите и там са печални до такава степен, че подготвеното проучване на място Тръзък 2 изобщо е считано, че е нецелесъобразно икономически, т.е. решили се, че няма смисъл да носят сондите, защото е излязло повече вода, отколкото газ. Благодаря. Преди да дам думата на журналистите и на гостите за въпроси, искам да ви споделя моят опит. Миналата седмица аз бях в Рогозина и отидох на мястото, където вече са разположени установките. Сондата е почти на път да се случи, техниката е там, предстои да се вдигне и да се забие в земята. Интересното е, че там вече са направени няколко басейна, което при добива на конвенционален газ липсва, няма ги. Там има басейни. Погледнато и снимано се вижда, че наподобява изцяло на всички онези установки, които са в Съединените американски щати и на други места. Казва ни се, че това не е шистов газ. Но ние как да знаем, след като ни се отказва информация, а когато отидем на място, го виждаме това? Не само. Отивайки на място, минавайки покрай оградата, разбира се, дойдоха охраната и веднага пристигна джип с 2 човека, които започнаха да ни се карат, че сме отишли да гледаме. Даже охраната ми каза, как така си дошъл да гледаш след 5 часа, сякаш аз след 5 часа съм сляп и не мога да гледам. А господинът, който пристигна с джипа и говореше на руски език, изключително нагло се отнасяше към нас, че сме нямали право да бъдем там, нищо, че не бяхме на неговия имот. Това силно ни притеснява, защото личеше някаква паника от тяхна страна. Ако няма нищо страшно, защо тогава са паникьосани и защо реагират така? Подобно нещо, между другото, се случва и на други места. Ето сега ни сигнализираха от Голямо Пещене, където уж е конвенционален газа, но дълбочината пак май е голяма, където в рамките на 2 денонощия са пътували цистерни, си източили цялата вода от реката и земеделците по-надолу вече няма как да поливат. Но да не влизаме в подобни подробности, ние искаме да знаем. Това е наше право. След като знаем, оттам насетне аз ви казах, за 1% и за всичко останало, моля за вашите въпроси. Последно допълнение ли? Извинявам се, но преди да дойдем, една група граждани ме помолиха, чакаха ме долу. Значи, искат да изкажат особена благодарност на негово превъзходителство Джеймс Уорлик за неговата загриженост за околната среда. Той съвсем скоро излезна с такава позиция, че иска България да остане екологично чиста. И всъщност те ме помолиха да му припомним, че в 65 града, в 16 щата в Съединените американски щати е наложена забрана върху тази технология. И се опасява, че щом САЩ не са успели да се справят с екологичната катастрофа и с замърсяването на водите и околната среда, превърнали са региони в пустини, се притеснява, че България изобщо няма да може да се справи. Дори и с негова помощ. И категорично изявяват своето желание тези граждани господин Уорлик да се въздържа от такива коментари относно вътрешната политика на нашата държава. Бях изрично помолен и за това исках да ви го кажа. Благодаря. Стигаме вече накрая и до вашите въпроси. Заповядайте. Само моля да се представят. Здравейте, Йоанна Димитрова, телевизия TV+. Имам няколко въпроса. Първо,
тъй като успях да разгледам тази карта в интернет малко преди да дойда тук, там се видя наистина, че България я няма. Първият ми въпрос е защо според вас тогава, ако тези проучвания в Европейския съюз сочат, че тук няма шистов газ, Шеврон ще дойде тук? Имате ли вие някаква информация по този въпрос? Второ, Полша обяви, че има запаси от шистов газ за 300 години и го обяви официално преди 2 дена. Тоест, къде се къса пак книжката, не може техните официални представители да не са наясно с тези данни. И трето, вие искате позицията на всички политически партии, граждански сдружения и така нататък. Не се ли опасявате, че по този начин могат да ви обвинят, че политиците ще използват вашия протест, който вие декларирате, че е граждански, за собствените си цели? Благодаря. По първият въпрос, Мариана Христова. Това, което аз се помъчих да обясня и преди това, защо Шеврон би дошла тук, защото, както казват американците, шистовия газ е следващия балон след недвижимите имоти, след като им го отрязаха като вариант. Тези фирми се занимават с препродаване на база на прогнози, т.е. те имат интерес да ви обяснят колко е надежно, колко много пари ще изкарате и целта е да се котират на борсите, да си вдигат цените, да се препродават от една фирма на друга фирма акциите, да се раздува балона, докато накрая стигнем до добре познатия ви резултат при недвижимите имоти. Така че това е едно от нещата. Другото притеснително нещо е, че може под прикритие на проучване у нас да се инжектират под земята отработените води от други държави. Нямате начин за контрол. Първо, знаете, че Европейския съюз няма граници. Тоест, един камион тръгнал от Полша може да влезе тук без изобщо някой да го пита на къде е тръгнал. Така че да не говорим, че когато ние нямаме средства за мониторинг на технологията, значи вие виждате отгоре една дупка в земята и до там. Първо не можете да ограничите ползването на водата от питейния ни водоизточник, защото всеки един сондаж се извършва с около 20 000 тона вода. Всеки един. Няма значение дали е проучване, дали е добив. Това огромно количество вода, никой не може да ви гарантира, че те няма да го дръпнат от питейната вода, която захранва Добруджа и дори в момента, примерно, Добрич отново е на воден режим, доколкото знам, и тя е недостатъчна. Кой ви гарантира? Те минават през водата и просто си я взимат. Никой не може нито да го проследи, нито да ги засече, нито да го контролира. Това е моя въпрос. Можем да гадаем, със сигурност има и други сценарии. В момента много странно излезна проекто закон за технологиите за улавяне на въглероден диоксид. Те често пъти използват стари газови находища, а когато няма такива, могат и там. Не знаем. Истината е, че можем да гадаем, боравим с официални данни, когато ги имаме. Да, интересно е това, което се случва в Полша, действително е интересно. Полското правителство по принцип има една интересна политика по отношение на тези въпроси. Дали има 300 години или не, знаем, че фосилните горива отстъпват и те ще бъдат заменени от възобновяеми енергийни източници. Така че за 300 години е абсурдно да говорим. Това се случва по цял свят, ще се случи и тук. И в Полша ще се случи. А по отношение на последният ви въпрос, извинявам се, по отношение на последният ви въпрос, темата няма как да не е политическа, след като касае цял един регион. След като касае житницата на България, няма как да не е политическа. Но за да не се превръща в тясно партийно ангажирана, ние отправяме призив към всички политически партии. Това е начинът да се избегне някакво политизиране или яхане на тази тема. Най-естественото нещо, политическите партии и неправителствените организации са направени с цел да служат на обществото. След като темата е важна за обществото, те трябва да имат позиция. Но още повече този призив го правим и за друго. Ние видяхме много политически партии, които казаха, че са против. Но не видяхме никой да каже, че е за. Въпреки това продължава да спекулира, че има мнение в двете посоки. Има ли наистина мнение в двете посоки? Когато всички заявят своята позиция, ние ще знаем дали има мнение в двете посоки. Заради това и този призив. Само да добавя, че гражданите, относно третия въпрос, че гражданите преди да станат членове на дадена партия или организация, те първо са граждани. Така че въпросът е
е абсолютно на гражданско ниво. Това беше едно от уточнение. С други въпроси, ако имате? Темата е широка, наистина. Знам, че често пъти буди така, объркване. Има много информация по въпроса и най-редното беше да има широка обществена кампания. Най-редното е, когато се взимат подобни решения в нашата страна и в която и въобще да е страна, да има обществено допитване, което да е на база на информация. Малко повече информация за този случай в Рогозино, кой не ви е допуснал, кой има там всъщност права да експлоатира този парцел? Значи Рогозина е концесия дадена много отдавна, още при предишни правителства. Мисля, че 2003 или 2004 е първата концесия, която се дава тогава. Фирмата, която оперира, се казва Rusgeocom BG AD. Фирмата последствие дава като подизпълнител на полска фирма или на чешка, мисля, че на чешка. Даже Руснака, който беше там, каза, че от чех говореше перфектен руски език, но сега може и да е чех. Истината е, че те бяха изключително притеснени. Ние, разбира се, не сме влезнали в имота, но самата ограда е мрежа. И то се вижда всичко през мрежата. Отстрани са полета от слънчоглед. Ние просто минахме от една от страните и те се ядосаха, че сме минали там. За мен е много неуместна реакция от тяхна страна. Ако няма какво да крият, няма смисъл да се притесняват. Надявам се да ви отговорих на въпроса. Концесията е за газ и нефт, но тя навсякъде се дава концесията за газ и нефт. Нямаме в закона записано, че нямаме думите шистов газ, ги нямаме в закона. И когато се дават концесиите, те се дават за проучване и добив на газ и нефт. Имам въпрос, че е имота, в който всъщност се е настанила тази фирма? Има ли данни, защото това може да се разбере? За Rusgeocom говорите. Защото това е много сериозно. Нямаме тази информация за конкретния имот, където са разположили сондаж R1. Но концесията Рогозина обхваща също голяма площ. Така че ако сега сте разположили установката там на сондаж R1, следващата може да е някъде другаде, защото концесията отново е огромна площ. Те концесиите в България се дават на едни огромни площи. И има много други дадени концесии в Ловечко. Вижте заседанието от вчера, има нови концесии, постоянно се раздават концесии. Без да се минават процедурите, законосъобразните процедури. Не случайно ние водиме и дела, но когато успяваме да засечем дела. И исках само да ви поздравя за организирането на тази пресконференция, защото аз си мисля, че точно така трябва да се решават въпросите. Гражданите да бъдат напред, когато не се правят политики от партиите. И ще цитирам председателя на инициативния комитет от Нови пазар, който казва, ако всъщност чистотата на земята, на водата и здравето моето и на моето семейство е политика, да, аз съм политик. Защото, пак казвам, когато партиите не правят политики, гражданите се заемат с това. Говоря в качеството на член на Комисията по петициите на Европейския парламент 2007-2009 година и затова съм толкова съпричастна към този въпрос, защото аз съм от Варна и защото не ми е безразлично какво става в Североизточна България. Благодарна съм и за организирания от вас всъщност така наречен флашмоб, защото тогава успяхме да съберем и 200 подписа в подкрепа на петицията, която внесехме в Европейския парламент. Надявам се да си обединим усилията, това е много важно, аз ще ви изпратя веднага, защото след като можем да си обединим усилията Франция, Полша и България, защо да не можем и с гражданите в България да си обединим тези усилия. Искам да ви кажа, че депутатите в Европейския парламент, които и вие познавате от Зелените, наистина са съпричастни към това. Наистина Полша втора година прави голяма информационна кампания и се мъчат да аргументират нещо, което в България просто липсва. България липсва. Благодаря ви много. Други въпроси от журналисти? Искам да ви помогна с още една допълнителна информация, ако е възможно. Понеже забелязваме едни много странни изказвания на министърката на околната среда, госпожа Караджова, които са адски объркващи за хората. Тя излиза пред много медии и веднъж казва, че ще се прави екологична оценка, веднъж казва, че няма такава, има договор, няма договор. Изобщо там играта тук има, тук няма много задълба.
Но въпреки всичко, искам да ви привлека вниманието към едно нейно изказване, което всъщност съдържа информацията, която е най-важна. Тя казва така: ще бъде направена екологична оценка по Закона за биологичното разнообразие. Екологична оценка по Закона за биологичното разнообразие означава, че се прави оценка на съвместимост само и единствено към зоните на Натура 2000. Тоест, крайно недостатъчно. Това означава, че ако сондажа е в близост до някаква зона на Натура 2000, която е заделена, например, за да съхрани някакъв животински вид, например червенобуза костенурка, примерно ви казвам някакъв вид, това означава, че ще гледат дали този взрив отдолу воден изобщо ще има въздействие само единствено върху тази зона. Но никой не гледа води и такива неща. Тоест, в нашия закон, в момента, когато става въпрос за проучване, не се иска такава екологична оценка. Ние искаме това нещо да бъде променено, без значение дали е свързано с шистовия газ или не. Защото при сегашното ни законодателство се оказва, че ако аз живея в Китай и имам някаква нова технология, която работи с някакви отрови под земята, без значение какви, мога да дойда тук в България и да си направя проучването, без да минавам тези екологични оценки. Да. Има начини да се заобиколи, да не се дава работна програма. Това е направено в закона. Видяхме, че и там има доста промени в закона за подземните богатства, които така удобно са дали възможности за шикалкаване и за обикаляне. Самия факт, че Министерство на околна среда и водите е извадено като консултант по почти всички точки, които са в Закона за подземните богатства, е изключително притеснителен. България е доста бедна държава, не искаме да се превръщаме в хранилище на отровни или чужди отпадъци под нашата земя. Благодаря много. Въпрос имаше от медии, да. Николай Георгиев, Money.bg. Искам да ви попитам, дали не смятате, че отказът на България, евентуален от добивът на шистов газ, ще окаже посока, ще се отрази в посока на увеличаване на цената на конвенционалния газ, който и без това вече поскъпва. И въпреки, че шистовия газ неговото добиване е 10 пъти по-скъпо от това на традиционния газ, все пак големите количества, които по предварителни оценки могат да стигнат за 300 години на България напред във времето, както в Полша, тези големи количества биха оказали натиск на цената на конвенционалния природен газ да падне надолу. Какво е вашето мнение по този въпрос? Аз бих ви попитала следното нещо. След като Полша е толкова напред с проучването и след като при тях има толкова обещаващи количества, значи ние нямаме никакъв проблем да имаме източник, който оказва икономическия натиск върху руската страна. Тоест, ето Полша предлага, дали ще го купувате от фирма-концесионер в България, тя по никакъв начин не ви гарантира някакви преференциални цени. Илюстрация за това – Лукойл. Нали се сещате, че ние не разполагаме с някакви специални преференции там? Същата история важи и за евентуално Шеврон или която и да било друга фирма. Тоест, цената тази фирма си определя на пазарен принцип, цената не се определя от държавата, държавата не може да влияе върху цената, която тази фирма евентуално би ни предложила. В следващия момент в нашето законодателство пък нямаме възможност да ги наказваме, ако ни нанесат някаква екологична катастрофа, просто защото цифрите, които са в нашето законодателство упоменати, май са смехотворни. Вие може би имате предвид, че конкуренцията, която ще се породи, евентуална, би могла да доведе до намаляване на цените. Предвид, че ние не знаем каква ще е самата цена на шистовия газ, трудно можем да прогнозираме. Но факт е, вие самите казахте, че 10 пъти по-скъпо е извличането. И това наистина е така. Аз не мога да си представя без държавни гаранции
и без държавно субсидиране на този процес, как може да има конкурентна стойност тази цена, предвид, че извличането е много по-скъпо. Защото конвенционален газ се извлича от вече формирани такива кухини като балони. А тук ние трябва да разбиваме, да използваме много химикали, да натоварваме инфраструктура и да използваме много вода и всичко това нещо. Според мен не. По-скоро понижение на цената би могло да дойде, когато се използват всички онези елементи за когенерация, за биогаз технологии. Ние имаме начини да извличаме газ дори от пречиствателните си станции и е изчислено, че това е един доста сериозен процент. Пречиствателни станции на нашите градове. Докато шистовия газ, според мен, няма да доведе до някаква конкурентна цена, която да намали общата цена за България на газ. Между другото, България не е толкова сериозно газифицирана и това не е толкова сериозен елемент за чисто икономически елемент за страната. Ако беше страна, която е силно газифицирана, може би това ще да окаже по-голямо влияние, дори и то при хипотезата, че би могло да бъде по-евтино, но за България специално не е така и дори тецовете не са. Голяма част от тецовете са на нефт и на въглища, а не на газ. Само искам да припомня, че здравето и живота на българските граждани и околната ни среда нямат цена, в смисъл безценни са. Така че с каквото и да ги сравняваме, с каквито и евентуални ползи, химерични, знаем къде ще натежат везните. Освен това, неколкократно премиерът декларира, че тези проучвания ще дадат една оценка за това, какво могат да ползват бъдещите поколения. Според мене, а и не само според мене, когато дойде времето те да бъдат експлоатирани, ще бъдат изобретени съвсем други технологии, безвредни за околната среда и едва ли ще опрат до този газ. Това е, което смятам, за което трябва да си дадем сметка. Благодаря много за това изключително важно уточнение, защото в крайна сметка, кое е по-важно от това? Ние сме обърнали веригата, обърнали сме пирамидата, вместо да мислим за най-важните неща, които са определящи за нашия живот, именно въздуха, водата и храната, ние мислим за онези, които са по-надолу по веригата. Последни въпроси. Да, заповядайте. Елица Левтерова, Екон БГ. След това, което разказахте за Рогозина, може ли да се твърди, че в страната вече има опити за добив на шистов газ? За добив не, сондата още не е пробила. Тя стои там, в момента е в хоризонтално положение, но могат още утре да я изправят и за да почнат да пробиват. Един от басейните беше пълен миналата седмица с вода. Не знаем дали ще се напълни с химикали, другия беше по-голям. Видяхме, че се прави трети басейн в момента. Наистина не знаем. Отказва ни се цялостен достъп до информация, включително документите, които те изпращат до официалните власти, които бяха популяризирани, въобще не говорят за технологията. И на много от въпросите, които са поставени, те не отговарят. Казват, че е неясен въпрос. Ние, разбира се, при заявено ваше желание можем да ви предоставим огромна документация, която имаме. Много интересен факт искам да ви споделя, че в социалните мрежи отделни хора се докопват до какви ли не документи, откъде ли не. Да речем, разбрахме, че акциите на Шеврон в Съединените американски щати са паднали много драстично и че те не могат да намерят в момента никаква инвестиция за това, което искат да правят в България, забележете, поради висок политически риск. Което е ясно. Вижда се, че в България има висок политически риск за това нещо. Но разполагаме с много интересни документи, можем да ви ги предоставим. Можем да ви предоставим картата, да видите в колко места вече са изразени позиции по този въпрос тук в България, че това въобще не са 3 души от Добрич. Въобще, при заявен ваш интерес, наистина можем да предоставим много сериозен достъп до информация. И само да допълня, че господин Борисов категорично обеща, когато бяхме при него, че отказа от достъп до информация, това ще бъде поправено и че ще имаме достъп до тази информация. А ние все още нямаме. А той обеща. Той обеща. Така че ние чакаме да си изпълни обещанието. И на 8 октомври на почитател Александър Невски. Благодаря за уточнението. Наистина последни въпроси остават ни по-малко от 5 минути до края на пресконференцията.
Разбира се, след това можете да интервюирате всеки един по-отделно, да си оставите координатите, за да ви изпратим допълнителна информация. Ами в такъв случай, благодаря ви много за вниманието и за проявеният интерес. Свързвайте се с нас, когато имате нужда от повече информация. Надяваме се, че този важен въпрос за България през вас ще стигне до гражданите и поне наличната информация ще може да бъде представена. Благодаря ви.